Всяка от нас е имала чувството, че изглежда изморена, дори когато се е наспала. Аз се чувствах така доста дълго време, докато не получих подарък за рождения си ден. Viral EMS е LED устройство за лифтинг на лице и шия от Aura Body и честно, разбирам защо всички говорят за него. Но има нещо много важно. Никога не го използвам върху суха кожа. Първо нанасям 4Hertz серум против тъмни петна и акне. А след това и 4Hertz 3D Gel Mask, защото така устройството се плъзга много по-добре и продуктите попиват супер добре в кожата. Ето вижте. Устройството има 3 LED светлини. Червената е за лифтинг и стягане на кожата, синята е за антибактериално действие и успокояване, а зелената е за подобряване на тена и намаляване на пигментацията. Аз основно го използвам около челюстта и шията, защото там най-много личи, когато съм изморена. Това устройство има затопляща глава, което придава приятно усещане и позволява отпускането на кожата. Затоплянето също така разширява порите, което позволява на козметиката да проникне по-добре. Има и вибрация, която също допринася за по-доброто проникване на активните съставки и помага за отпускането на кожата. Вече това ми е любимата част от вечерната ми рутина. Буквално 10 минути само за мен и кожата ми. Ако и ти искаш да пробваш тази рутина, можеш да намериш всичко от aurabody.bg.